Поглед отново към горещата тема и днешното извънредно заседание на Народното събрание. Какво ще реши коалицията? Чухте малко по-рано и председателят на парламентарната група на Продължаваме промяната Андрей Гюров, който заяви, че България в крайна сметка няма да изпраща боеприпаси и оръжие към Украина, но пък ще ремонтира украинска техника, която вече е повредена следствие на военния конфликт. Дали това означава компромис от страна на Продължаваме промяната и трите партии в полза на БСП? Темата анализираме сега с моите гости. Журналистът Валерия Велева, политолога Христо Панчугов и Иван Сотиров, който е бил заместник-председател на СДС. Добро утро. Добро утро. Съобразиха ли се трите партии с БСП? Наделяха ли в това противоборство на позиции и мнения? Всъщност идеята е, че тук продължаваме с темата за шантажа в едно управление, което нали, някакси аз продължавам да не разбирам. Най-вече защото, вижте, нали, БСП имаха някакъв принцип, според мен. Отказа да се праща военна помощ беше в обслужване на другата теза, която чуваме от президента сега, за това как това ще удължи военните действия реално. Едва ли не мира е единствен начин да се постигне мир в тази ситуация е да оставим Украина да бъде завладяна от Руската федерация. Това беше тезата на БСП в началото. Сега ремонта на военна техника, въпреки че формално не е изпращане на военна помощ, всъщност прави същото. Нали, удължава войната. В крайна сметка БСП има ли принципи или няма принципи? Добрата новина тук е, че заради това разделение, което наблюдаваме, т.е. и все по-ясното поемане на тази тема от президента Румен Радев, всъщност аз не знам дали е добра новината, но за управлението е добра новина, е факта, че това прави БСП неизменен участник в тази коалиция до края, докато те продължат да функционират. Бетонира. Радев се намеси на терена, на който се опитваше да играе Корнелия Нинова, която тя сама си причини. А също така отнема от електората. Тоест, ако сега има избори, все по-очевидно, че БСП само губят от участието си в това управление и това ги прави сигурен участник от тук нататък. Защо останалите не използват това да зашантажират БСП, а играят тяхната игра, е нещо, което аз истински не разбирам. Госпожо Велева, така, изповядвате ли вие подобно виждане, че президента реално е отнел в момента част от енергията, която можеше всъщност да създава напрежение между коалиционните партньори с неговата позиция и намеса? Вижте, това, което е решено снощи или поне е достигнали до някакво съгласие, не е нищо ново. Връщайки се от Киев, премиера каза, няма да изпращаме оръжие, от нас не искат оръжие, ще ремонтираме старата им техника. От тук нататък въпросът е, тази техника, как ще бъде събрана, как ще дойде до България, как ще я ремонтираме, колко време ще я ремонтираме, колко години ще мине, това е друг въпрос. Но при така формулираната помощ, не е необходимо заседание на парламента. Ремонт на чужда техника, каквато и да е в правомощията на Министерство на отбраната, дори не е необходимо и заседание, свикване на заседание на Министерски съвет. От какъв зор е тогава това, днеска това заседание, извънредно, напомпано с толкова политика, с толкова разделителни линии, когато то е абсолютно безпредметно? По силата на българската конституция, парламентът може да се заседава, да вземе решение за изпращане на войски или за приемане на чужди войски. В момента ние не сме в такъв казус. Тогава какво? Каквото и да решат днес депутатите, то ще бъде просто само един политически театър с оглед на това как да се представим, някои да се представят навън, а пък вътре да има все повече и повече разделителни линии. Да, в тази ситуация победи линията Нинова. Тя каза, има ли думичката оръжие в решението на Народното събрание или на по-скоро тя каза на Министерски съвет, ние напускаме. Както видяхме, както чухме от Андрей Гюров, думичката оръжие и боеприпаси няма да има на този етап, освен ако в парламента нещо не решат. Празен оборот и политически театър ли е това, господин Сотиров? Какво излиза от цялата ситуация? Че целият цирк с посещението в Украина, ако се случи това решение, което се анонсира, е да занимаваме Зеленски и целият му екип по време на война, за да даде формула на Кирил Петков и СИЕ как да спасяваме Нинова, която работи открито в подкрепа и цялата и партия, и тяхния президент, в подкрепа на Москва, развиват всичките му опорни точки на терен, срещу Украина и срещу Зеленски. Това се случва, това за мен е меко казано цинизъм. Не знам как да го квалифицирам. Действително няма смисъл за такова нещо да се събира парламента. Отделен е въпросът, че тук има няколко подвъпроса, които стоят с страшна сила.
Първо, ремонтирането на тежко въоръжение е по-опасно, отколкото да изпратиш картечници или някакво друго тип леко въоръжение, амуниции. Но кога ще се ремонтира? Това също е печелене на време. Кога ще бъдат доставени тези машини? Колко време ще се ремонтират? Те може да ги ремонтират до 2024-2025. Това е едно жалко разиграване за предчужденците, за предпубликата, но тези неща ще лъснат. И нещо, което е важно политически, за БСП е ясно, допускат Нинова през тази коалиция да шантажира едно мнозинство от близо 200 депутати в Народното събрание. Тя да си налага линията. Но става въпрос, че това съжителство, сега Демократична България, Продължаваме промяната и така нататък, имаха уникалния шанс да се откачат с достоинство от присъствието на Нинова в тая коалиция. Тя ги завлича и тях. Освен всички кризи, най-големият проблем, моралния, че съжителстват в тази коалиция, откровени путинисти и хора, които се заявяват като антипутинисти, ще ги убие ните и другите. Електорално ще ги убие. И те имаха уникален шанс, който пропуска. Има ли двоен аршин при тълкуването на позициите? От една страна Стефан Янев беше призован да си подаде оставката заради неговия възглед, неговата формулировка на военна операция вместо война. Президента с неговата позиция беше наречена позорна. От друга страна, БСП, които така ли иначе казват същите, имат сходни тези, вие казахте и в самото начало, са някакси допустим партньор и участник в управлението. Аз имам проблем с това от самото начало. И не разбирам защо се позволява подобен тип говорене. И от тази гледна точка, тук ще изразя дребно несъгласие, според мен това заседание на парламента е важно. Защото тезата за това как България трябва да е неутрална, всъщност, твърде дълго доминираше български обществен дневен ред. И твърде дълго от срещната страна нямаше никой. И всъщност дори малката промяна, в това все пак някой да започне да говори, защо това е безумна теза, защо България не само не може, но и тя не е неутрална вече в тази ситуация. И защо е необходимо ние да станем част от големия разговор за това как ще изглежда Европа дори след този конфликт, е тема, която те първа трябва да започне да се обговаря. Това заседание ще даде възможност все пак да се заеме някаква ясна, полуясна позиция по тази тема, но е добро начало за това да почне да се излъчват говорители по тази тема. И аз силно се надявам да видим това да се случва от тук нататък. Ако не сте стигне до такава промяна, ако ние не видим осмисляне на начина по който това управление се държи по отношение на темата Украйна, всъщност всяка следваща криза ще ни поставя пред същия въпрос. Темата за неутралитета, Румен Радев вчера отново е наговорил доста сериозни и притеснителни неща, от гледна точка на това, в крайна сметка, той има ли връзка с реалността или обслужва директно някой чужд интерес. Това е въпрос, който все повече ще стои. И докато този парламент също е раздвоен по тази тема, и докато имаме участници в това управление, които обслужват тезата, която Румен Радев се опитва да наложи, дори и с мълчанието си, това е проблем. Заседанието утре, днес всъщност, извинявам се, е добро начало да видим дали ще поеме оттам нататък обаче нещо друго. Госпожа Велева, гледаше с изумление, така, докато вие разсъждавате по темата. Имате ли вие съмнение, че някоя партия или представител на политическия живот в България защитава не българските, а чужди интереси? Темата повдигна президента Радев. А когато един държавен глава каже такова нещо, той трябва да го назове конкретно. Аз не смятам по принцип, че риториката, която в момента върви между държавния глава и правителството и конкретно между министрите и министър-председателя е нормална в тази ситуация. Просто е абсурдна. Абсурдно е държавния глава да каже за членовете на правителството, че са шарлатани, че обслужват чужди интереси. Тогава кажи. При тебе цялата информация идва. Като обслужва чужди интереси, кажи го на обществото и кажи, свали си доверието от това правителство. Кирил Петков обаче каза, че според много тези думи не са по адрес. Те не са, да. Така, отново влизаме в тази махленска риторика, която наблюдавахме между президента и Бойко Борисов само преди година и половина. Сега е същата, но сега е още по-тежка. Защото тогава те бяха двама наистина политически противници, а днес създателят на Продължаваме промяната, ги нарича тях шарлатани. Ерго, той какъв е тогава? Този, който ги създаде. И още нещо искам да кажа. Цялата тази игра, която наблюдаваме, тя е с една единствена цел. Спасяването на това управление, спасяването на това правителство, нежеланието на четирте
елемента в тази коалиция тя да бъде развалена и да се отива на избори. Защото никой от тези четиримата лидери в управляващата коалиция не искат да се властта да отиде отново при Румен Радев и служебен кабинет. Това е за тях голямата опасност, защото минавайки през избори, отивайки на избори, се минава отново през кабинет на Румен Радев. Това е неприемливо както за продължаваме промяната, така и за БСП, така и за останалите. А пък аз си мисля, че дори да се стигне до един такъв момент, може би не, сега не, този катаклизъм сега ще бъде преодолян. Но след един месец, когато дойде темата за Македония, може би тогава да се стигне. И тогава аз си мисля, че в парламента може да се получи нещо, което в този момент не можем и да си го допуснем. Че може да се случи такова управление при второ раздаване на картите, пак с цел да не се отива на избори и минаване през служебен кабинет на Радев. Невъзможно управление от днешна гледна точка. Господин Сотиров, коалицията мина през няколко препятствия. Едното беше изборът на управител на БНБ. Все още сюжет без с отворен финал, така да кажем. Сега второто изпитание днес може би ще намери своето разрешение, даването на оръжие. Трето изпитание Северна Македония, нещо, за което госпожа Велева каза. Може ли то да генерира напрежение? Може ли то да раздели коалицията? Сега първо, само да коментирам това за служебния кабинет. Сега парламентът поне може да направи нещо. Верно, че е дълга процедурата, но сега трябва да се постави въпроса. Той е много съществен. Този анахронизъм със служебния кабинет, който е заложен в Конституцията, да отпадне, защото той противоречи на основния принцип, че ние сме парламентарна република. Ние видяхме в последните години, не само в мандата на Радев, в мандата на Плевнелиев, че един президент при продължителна криза може да му се налага на няколко пъти последователно да назначава служебни кабинети, което подменя основния принцип, че ние сме парламентарна република. Румен Радев трябваше това да става с решение на обикновено народно събрание. Не може да се узурпира властта. Това е една слабост на Конституцията. Може да направи с най-добри намерения, но тя може с в рамките до края на годината този въпрос да бъде приключен и да няма тази заплаха, че действително един, а в конкретния случай има един откровенно проруски президент, който работи срещу националния интерес на България. Това, за което той обвинява своите отрочета, защото очевидно към кой са адресирани неговите обвинения, може да се каже за него със страшна сила. Това е по принципа крадеца вика дръжте крадеца, както се казва. Той работи още от първият мандат. Цялата му дейност беше насочена всички международни обиколки в страната. Това се забравя. Беше как да се свалят санкциите от Кремъл. Нито една важна българска теза той не постави. Всичките опорни точки на Кремъл, шарлатанията, той непрекъснато лъжи. Затова след 2-3 месеца той излиза с нови опорни точки. Да, нещо има ли предсрочни избори на старите? Според мен ще има предсрочни избори, но ще гледат горе-долу и тези, които иска да съборят правителството, включително от президентството. Има информация, че оттам разчетите са да се изчака да мине вълната, защото сега никой не му се поема властта, когато имаш няколко тежки кризи, които паралелно действат. Сега всички ще остават това управление да опере пешкира, а и те се натискат с удоволствие да го оперят. Благодаря ви за извънредното заседание. Започва точно след 7 часа. Следим го в програмата на BTV. Останете